Шаринганът е една от най-известните и мощни очни техники в света на Наруто, но в действителност той не представлява една единствена способност. Шаринганът е цяла система от умения, които се развиват на различни етапи и дават напълно различни сили на всеки свой притежател. В това видео ще разгледаме подробно как работи Шаринганът, какви способности притежава и какви са разновидностите му в анимето. Какво е Шаринган? Шаринганът е доуджуцу, визуална техника, характерна единствено за клана Учиха. Той се активира в очите на потребителя и променя начина, по който шинобито възприема света. Чрез него потребителят може да анализира движения, чакра и техники в реално време. Как се пробужда Шаринганът? Шаринганът не се пробужда само чрез тренировки. Той се активира вследствие на силен емоционален шок, най-често причинен от загуба на близък човек. Това е причината силата му да бъде пряко свързана с психическото състояние на притежателя. Основни нива на Шарингана. Развитието на Шарингана се разпознава по броя на томоетата в код. Едното мое представлява началната форма, двето моета дават по-добро проследяване на реакция, трито моета са напълно развит стандартен Шаринган. При трито моета потребителят получава пълният набор от базови способности. Първата способност – виждане на чакрата. Една от основните способности на Шарингана е виждането на потока на чакрата. Потребителят може да различи истинско тяло от клонинг, активирани техники, генджутсу влияния. Това прави изненадващите атаки изключително трудни. Втора способност – предвижване на движение. Шаринганът анализира движенията на противника чрез наблюдение на мускулните реакции. Така потребителят може да предвиди следващото действие още преди то да бъде извършено от противника. Затова в битка изглежда сякаш притежателят може да вижда в бъдещето. Трета способност – копиране на техники. Шарингана позволява копиране на нинджутсу, тайджутсу, ръчни печати, но има и ограничения. Той не може да копира кеки гинкай способности, уникални кръвни способности, техники, които изискват специална физиология. Това е важна разлика, която често се бърка от фенове. Четвърта способност – генджутсу. Генджутсуто на Шарингана е сред най-опасните в анимето. Той действа чрез зрителен контакт и позволява пълен контрол над възприятията на жертвата и противника. По-силните потребители могат да манипулират усещането за време, да причиняват психическа болка, да парализират противника. Някои форми на това генджутсу могат да нанесат щети дори след края на техниката. Мангекю Шаринган. Следващото ниво е Мангекю Шаринганът. Той се пробужда след преживяване на изключително тежка загуба, най-често смъртта на близък човек. Всяко мангекю е уникално и дава различни способности на притежателя. Специфични мангекю способности. Пример. Итачи Учиха притежава Цукуйоми, върховно генджутсу, Аматерасо, неугасващи черни пламъци и Сусано. Саския Учиха притежава Аматерасо, контрол над формата на пламъците и Сусано. Обита Учиха използва Камуи, пространствено изкривяване, телепортация, нематериалност. Шисуи Учиха притежава Кото Мацуками, способност за контрол над съзнанието без жертвата да го осъзнава. Мадара Учиха, един от най-силните персонажи в анимето, използва пълното Сусано и огромна разрушителна сила. Какво представлява Сусаното? Сусаното представлява гигантска чакра форма, която служи както за защита, така и за атака. Тя има няколко етапа на развитие и при пълна форма се превръща в една от най-мощните техники в анимето. Цената на Шарингана. Въпреки силата си, Шаринганът има сериозни недостатъци. Огромен разход на чакра, физическо изтощение, постепенно ослепяване при използване на Мангекю Шаринган, психическо напрежение. Колкото по-често се използва силата, толкова по-висока е цената. Вечният Мангекю Шаринган. Вечният Мангекю Шаринган се получава чрез трансплантация на очите на близък роднина. Тази форма премахва слепотата, стабилизира техниките, позволява пълно използване на силата. Това е изключително рядка способност. Заключение. Шаринганът е една от най-комплексните способности в света на Наруто. Той предлага огромна сила, но изисква висока цена. Именно тази комбинация превръща Шарингана в една от най-опасните очни техники в историята на шинобите. Ако това видео ви е харесало, може да дадете по едно палче нагоре и да се абонирате за канала. Това беше Shinobi Mind.